Здравейте, това е Hotspot City TV, как се казвате, момчета? Александър Иванов. Николай. Ангел. Коя песен си избрахте? Hot Right Now. Hot Right Now е добре и кога ще поздравите с нея? Тереза Генемуна. Коя е тя? Еми една приятелка. Гаджето ти? Не. А гадже имаш ли? Не. Искаш Тереза да ти стане гадж? Не знам. Как не знаеш? Ще решиме. Нямаш нищо против, нали? Не знам. Добре, ти? Е, 8А1 от строителния техникум. 8А1 клас. 8А, гадже имаш ли ти? Е, горе-долу. Що горе-долу? Защото е средно. Добре, ти? Аз искам брат ми да построя.